Доста хора, аз съм Благовест. Днес играем GTA сам с Фоко. Здравейте. С милием акаунт Вескове, може някой да го знаят. Малко се прецака акаунта и реших да направя нов. Просто за да не се мъча да... Сещате се. И се отиваме да вземе Фоко от тях. Кажеш като да излизам. Ай, излизи. Тима да го вземем. Ай. Ох, сега ходим по дрифтинг. Аре, ходим да катериме малко. И да, тия коли си нашите. Купихме си ги с къщата. С къщите. В момент само малко опции, настройки на аудио. Да го махна, да пусна ли малко се чува бръмченето на колата или направо да спра? Нека се чува лекичко. Чакай, момент. Момент, Ма Веско, хора. чакай, не една дей, Веско, секунда. не дей. Ела паркирай Една тогава. секунда само. Мисля, че така музичката е добра. Нали? Идваш ли? Чакай. И аз съм отпред, като тръгнеш по горния път, ще ме видиш, аз съм отбил. Момент, хора. И да... Наложи се да аутотабна за малко. Идваш ли? Идам, да. Не знам, че си караме рандом. Добре. Поне аз да ти, ако казваш, кажи ми къде ще поем нещо катерим. Искаш да ходим катерим по едната. Аре, ама ще стигнем там. Смъка! О, фак. Веско е така сте заведия сте. Да. Веско, чакай за малко. Както казах, сме или акаунт Вескове, някой може да го знаете, прецака се. И просто... за да не се мъча да... правя и други неща. Просто си направих Ай нов са. момент да паркирам както трябва. Ке драсна, бе. Отлепих. По тебе съм, айде. Ау! Кой е сложил Ма този ти- стълб тук? Ма те няма по мене, а? Не ме, бе. Жълто говче. Тунинговано. Идваш ли, бе? Полет, не. Идем, да. Полет. А, ела рампа. А? Искаш и рампа. Каква рампа? Тук има рампа. Това е някаква паднала кула, бе, брато. Да, бе, аз това го знам. Що е тука? Това може да се качиш нагоре по нея начин. Да, ама не е яко, бате, супер тъпо е. До някъде стигаш и другото не е довършено. Ако искаш се качвай по мен, карай след мен. Ти тука, къде фана сега? Сигурно по стълбичките. Аз паркирах, готни се. Не искам. Тия стълбички гадни. What the fuck? Чакай, аз ще се върна да те намеря. Споко, бе, аз ще дойда при теб, аз те виждам. Идвам, айде.
Чакай ме там. Трябва да се върнате на Трудно. мера. Ето те тук те. Да, аз тук си играя, обръщам си се. Айде, Аре, слизай. тръгвай надолу. Айде. Това добре ще го вземеш, ако не беше стълба. М. А, Аре, паркура да минеме. О, бате, това не има пари, те ги взимат парите. Аз без пари няма смисъл го минам. Ти ако искаш го минай, аз ще си карам напред. То без пари, Не то съм трябва по да... тебе. Безкото трябва да дава и пари за това, не става така, го карам без нищо. Видели каква рампа? О, там има рампи. Аре, газ. Няма, аз ще ходя катера планината. Аз тогава ще ходя на рампичките. Искам да покажа на хората какво е О, Фари, идваш ли? опасност. Вау. Доста дълга траба. Не мога да инаме. Аха. Влизаме вътре и газ. Пълна газ. Нищо, не мога нищо да видя. Уау! И аз ще си изминем пъто бавно. Майко. Не, това са няма мога да го... О, успях. Това. Какво е, Веско? Какво пишеш? Нищо не пише. За тука. Ще мине оттатъка. Много обичам такива рампи на Амчо. Много ме кеф. Уа! Фуния! Не. Падна ли, бе? Още не съм паднал в фунията. То е яко в фунията. Падам. И ето вече сме при планината, т.е. да. Не лъжи хората, бате, не сме Почти планина. при планината сме, брато. Бате, тук ми е първи път карам такъв това. Ма гледай какво готино изглежда. Аз на Бате, сингъл тука- плеер съм играл тук, съм карал тук. И аз малко ще офроудим. Картата отивам аз до планината, защото няма да губа на хората времето. Айде, газ. Идваш по мене. Чакай. Колата ми изчезна. И аз намерих пътя, Веско. Аз тям по него. Момент, само една секунда. Поне това трябва да е пътя. И да, това е. Не. Не е и това. И да, тук съм. Наложи се пак да оттам, за да пусна музиката. Да се надяваме да се чува. Деско, няма ме изчакаш, добре? Деско, я изчакай тук при мене, бе. Спри се, Вескич. Не мога, бързам. Аре, спри се, човек, аре, спри, че аз да си взема една кола. Аре, карай, бе. Изчакай си взема друга кола. Ще се готнеш. Отиваме към планината.
Веско, чакай, виж как ще взема завоя. Ай, Веско, стой тук, ще ми изчакаш, нали? Защото ми изхвърлил тъпия сървър, бате. И хора, това е тъпото в този сървър, защото по някакво време ги изхвърля. И вие не знаете. да, трябва да прочета в чата, беше сървър. Стоиш ли там, Веско, стоиш ли? Да. Виж как ще взема завоя. В чата трябва да видите как ви е изхвърлил. И като ви изхвърли веднъж, като се питате в Facebook, ще ви покаже, че сте банна, но не сте. Питайте още веднъж и ще влезете. Малко съм болен. Чакай, готово. Газ. Газ, газ, газ. Бате, Жули, постоянно. Веско! Падна във водата. Ето я планината. Изчах. Ама аз те бутнах малко. И дами и господа, командата В, пишете на конена В и ще имате кола. Избирате си една кола от всичките. Има Тези- доста класове, има камиони, има дори може да си спомняте за камиона ремарке. Да. Много пъти сме катерили планината с камиони и Ама ти ремаркета. искаш ли сега да им покажем как я катерим? Не бе, само с коли сега. Сега ще А. видя. И дами и господа, пишете на конена Туне, за да тунингувате вашата кола. И не знам, мисля да започна и да играя и Майнкрафт, пак да снимам. Както казах, вече за трети път мисля, че ще го кажа, онзи акаунт ми беше прецакан и за да не се занимавам да го оправям, защото беше много занимавка, реших просто да направя един нов, в който да снимам повече и да отделям повече време за него. Веско, я спри малко. Дами и господа, пишете на конена рампинг за рампа. И ви излиза и това. Ой, гадо! Малко го обърнах. Трябва Аз да има, малко ще бъдна. трябва да Изчакай ме, има, бе. трябва да има и малко забавление. Една доза Чакай, бе. смях. И дами и господа, в този сервер пускат и музика. Малко се обърнах, да пише на клана в и... Аре, беги, бе! Аз музиката този сервер не я слушам. Веско, ела по то другия път, бе. Ела по то път, не сега Много е беше. дълъг. Аре, бе, нищо. Той им покажем на хората, след това ще мине и по тоя там, нали? Аз имам тук, не искам да им взимам отново от времето, защото само отзад бързо трябва да се качим, за да... Абе, по-малко от половин час трябва да стане клипът. Ще стане. Охо! Веско, ако искаш по-бързо да свърши клипа, минаваш напряко. Падна ли, бе? Обърках човека, да. Без се готнах при някаква женска там. И Веско сложи линк в описанието. Не линка, IP! Веско, стига, бе!
Май няма се качиме скоро догоре. Малко паднах и аз. Като и ти. Аз ще го качим, бе, брато. Аз ще го кача догоре. Леко е. Падна ли бе? Факов. Не. Чакай там. Веско, не дей се готвал. Се пром да си скача. Пай се, аре. Аз се качих почти. И аз си скачих. При малко за малко се кача. От първия път, дами и господа, видяхте, си изкачих и Веско, подобаващо се изкачи и той. Газ. Дрифти не забравяйте покрай хората, малко дрифт, бе. Но ще дрифта аз. Не искам да падам. Ево тук. Пате, ти като как мина през мене? Ево тук. Пате, Веско, едно стика, покрай хората как се дрифти, бе. Аз дрифта завоите без страх. Малко. Падам. Малко на две гуми. Хора, виждате, хванахме другия път. Те са два, не. Ние минаваме Даже малко са три. Леко е. Тебе няма ли да те бъгна, бе? Леко е. Бате, не мога да прецаква да изпаднеш. Падни хуй. Това го прибихме. Бате, Веско, ние ще избиваме хората от сървъра, бе. Ай сега като за края да го убием, това искаш. Спри се, бе. Руска машина. Ма, Веско, ти мене ме биеш, бе, бате. Лъжеш. Бате, това съм аз, бе. Къде е оня? Отиде надолу, сега отивам го търся аз. Скачаме и го прибиваме. Искаш ти се кача в колата. Аз малко ще чеитна тук надолу. Ей, колата! Веско, пуснах си колата! Къде е то сега? Его долу! Ох, сега ли беше момента ми звъне телефона? Не. Телефонът ми. Забога. Да, вече няма телефонът да звъни, тъй като изключих звукът. Леко е! Какво леко, аз бутам, го сгазих направо, бате, аз го изядам. Аз надотичам като пълния лумпер. Разбираш ли? Без готово се запали колата! Какво фърча надолу и ми взима кръв, брато, аз съм пълния откаченяк. Малко на една страна. О, е! Веско, той се качва нагоре! Аз послизам надолу. Лего, Веско е тука те! Точно този път, където си ти. Фоко, чекай ме. Бате, вземи снайпера! Чакай ме. Газ. Ела тука, бе. Довлечи си задника. Бате, чакай, Веско е хубаво, на мен само Маршо. ще има на това ID. Ела те тука, мърши. Дами и господа, сега виждате леко дрифт, но сега не дрифте както това. Да го фаем, го строшиме горе. Трепи. Къде е това? Върни. Бате, не му ли видя ID-то? Не. Как ме името, само ми кай.
Не знам, и аз това се чуда. Я иди и име. Сега така надолу. Къде си бе, умперей? Виждате как леко, когато съм в нея, така и летим. Късва. Но нормално, това е все пак. Че Сан Андреас. What the fuck? То Ай, лага. дето Не го видях. пати, ясне. Това не е често, това е дискриминация. 38. 38, да. Той слезе. Цели? Без коя се соптиката го цепа. Готов е. Готов е. А отиваме да търсим сапония жълти, искаш ли? Айде. Как е готов бе, Беско? Виж, че то си отиде. Той е някакъв луд. Ама аз съм при него, аз съм бог. Ти го бъгнал под земята. Аз бъгнах и нас с тебе. Той сега не може. Брато, то как е в Беско, готов? никой. Готов е. Ай, какви с тия коли тук се спалва, бе? Не бе, той я спълна преди да умре. Това, бати удото. Ай. О, тук знаеш какво, Веско? Ще научим хората на малко дрифтчета. Чекай сега. Много обичам едно нещо. Веско, стига с тия рампи, бе, мате. Не бе, още ми сега покана хората един дрифт, два. Ти ще не можеш, ако ще покажеш. Изчакай хора поредното изхвърляне от сървъра. И аз приключвам до тука това клипа. Колко И съм чао. въоръжен. Чекай, бе. Още не съм го приключил. И чао! Още не съм свършил. И чао! И добре хора, тъй шо мен нас бях тук сме беше в около. Играхме GTA сам. Тебе, я дай да Абонирайте се, харесайте, покажете на приятели. Веско, че Аз- покажа снимката на това. Очаквайте още клипа на GTA Бе, сам. компа ми, Коментирайте Веско, дали Веско, искате. виж как Тихо, съм ти тихо, тихо. споделил. Виж как съм ти споделил да видите това. Аз не мога да свалям сега. И, както казах, абонирайте се, харесайте, покажете на приятели, коментирайте. Мога да направя някоя друга, не знам, поредица на игра. Само казвайте на коя е готово. Чак като магия. Чакайте още клипове и Още- довиждане. Дай ми